С нежната част на фен клуба, ръководството на фен клуба, ще разговаряме днес. Темата е какво ново през тази година. Всяка година традиционно ние се свързваме с фен клуба, тъй като те са много важна част за Добруджа 07. Пламена Господинова, Надя Велева, добре сте ми дошли. Добре заварила. И ни разкажете... Отново. Да, отново. Разкажете какво е новото при вас тая година. Има ли някаква промяна? Ами като за началото на сезона, може да кажем, че има няколко основни промени. Това е, че освен спонсорите, които ни спонсораха последните 3 години, тази година отново застанаха зад нашия гръб, но имаме и допълнение към нашите спонсори. Така че помощта от тяхна страна се увеличава и това ни кара да бъдем доста по-стабилни. Тук е момента да кажа също кои са спонсорите. Звезда застанаха зад нас, Агростас, Рай Агро 2014, Аквавива, Valid Computers, Дези, Мечока Бен и Select Engineering. Да. Всъщност, за какво ви трябва по-скоро тези спонсори на фен клуба? По какъв начин ви помагат? Ами всъщност те помагат с една сума, която сума е за цялата година, но в нея влизат нали, рекламата, която ние им предлагаме, която е доста скромна наистина, но всъщност те го правят, за да ни помогнат чисто финансово, като тези средства отиват за изцяло и основно за пътуванията, които организираме. А каква е цифрата? Колко души в момента членуват в фен клуба? Там има ли промяна на бройката? Да. Бяхте някъде около 46 или да, нещо? Да, вече сме около 75. Това е сериозно? Да, увеличаваме. Доста сериозна тенденция на увеличаване на членовете, като част от тях също го правят също само за да ни помогнат. А това, което ми прави впечатление, е момичета от Варна, които не са добри членки. Варна вече си имат отбор, но те продължават. Те членуват ли? Да, имаме дори едно момиче от Провадия. Което идва за всеки матч. Тя идва за всеки матч, е фен на отбор и пътува. Пътува. Видяха да. Също така. Да. Така браво, че това са като цяло новите неща. Също така имаме спонсори, които не желая да бъдат споменати, тъй като го правят наистина изцяло за наша подкрепа и не искат да бъдат коментирани. Абсолютно благотворително. Да, абсолютно, да. На 100%. Така, че... А клуба помага ли по някакъв начин? Вие там търсите ли средства? И двете имате доста силни позиции в клуба. Ами, всъщност, единствената за тази година поискахме помощ в началото на годината за мача за Суперкупата, понеже още ние така не бяхме съвсем готови. Да. Да, и с организацията, и с спонсорите не бяха изговорени нещата. И наистина волейболния клуб ни помогна с една част, за да си покрием разходите по пътуването до Пловдив, за което сме много благодарни. Аз искам да попитам, Камен Константинов е още начало на клуба, нали? Да. Но всъщност вие сте един вид като говорители, да, се явявате, нали? Всъщност, вие сте активната част. Ние сме по-активната част, докато той се занимава наистина с доста сериозни неща, които остават в сянка. Той се занимава главно с организацията около спонсорите, да, разговори с тях. Което много всъщност помага. Да. Смятате ли да посетите с фен групата всички мачове, всички гостувания имам предвид на Добруджа, защото за тук, за зала Добротица, няма за какво да говорим. Да. Ами всъщност... Много ни се иска, да, но със сигурност няма как, много как да стане. Много са големи разстоянията. Наистина, много са големи разстоянията. Градовете, където гостуваме, са много надалеч. Като започнем Кърджали, София, Монтана, Разлог, Перник. Това са над 500 км. И много е трудно. Да, и хората ходят на работа. Всъщност проблема няма да бъде, наистина в случая за четвърта година няма да бъде финансов, за слава Богу, тази година, защото сме доста стабилни в това отношение, но понякога мачовете, знаете, се падат пред седмицата. Да, хората трябва ли прекъснато да се вземат почивка? Което няма как. Не всеки може, нали, няма възможност да пътува пред седмицата. И после се връщате по никое време. Точно така. Другия ден трябва да работа. Два дена се губят реално. Но пък всички волейболисти признават, ето и сега е последния матч в залата, който беше, нямам предвид този с Левски от София, а срещу ЦСКА. Всички казаха, публиката ни измъкна матча. Еми, доста ги натиснахме. Ами, доста. Вярно. Това не го казват за първи път, което означава, че ние наистина успяваме по някакъв начин да им помогнем. И това най-често го казва Митко Маринков. Да. Да, който му пожелаваме най-успешна
операция, бързо възстановяване, дано да е последна, защото на него не съм много му се насъбра и много-много ще липсва на отбора. Така че не за първи път го признават. Mm-hmm. Ние сме много-много се радваме. А поддържате ли така по-здрава връзка с останалите момчета? Има добрички момчета, има такива, които вече можем да ги смятаме за добришли. Ето Маринков е един такъв пример. Абсолютно. Той вече е добрички. Зетте, че... Да. Еми, ние реално с абсолютно всички имаме, нали, с добри отношения сме. Така в началото на сезона, докато нещата малко по-олегнат, сме по-на една страна, но когато нещата вече започнат да влизат в реда на нормалното, започваме да се събираме, да излизаме, нали, нормалното неща. А това, което ми прави добро впечатление, че вие, освен с момчетата, които са тук, поддържате едни много добри контакти с тези, които са минали през Добрич. Да. Визирам един Манчев, един Лапков, един Рагин, момчета, които през годините дадоха част от себе си за Добруджа и сега продължават да са много добри ваши приятели на целия фенклуб. То е всъщност въпрос не само на, нали, когато са тук да ги подкрепяме, то е въпрос и на отношение от наша страна и на възпитание. В крайна сметка тези момчета ние не сме ги подкрепили, защото са били само единствено от нашия клуб. И когато напуснат клуба, да ги забравим. И защото шовинизма в нашия град е малко по-силно застъпен. Аз сега, примерно, много ми е болно, че наричат Илия Петков предател, отстъпник. Продажник. Така, продажник. Е, тези неща са нормални. Според мен го наричат така. Нали, и други състезатели са били в Добруджа и са отишвали в други отбори, но факт е, че Илия е от Добрич, да, и отиде в друг отбор, нали, може би това малко така... Да, наклони везните. Да. Наклони везните, но то абсолютно разбираемо, нали, при положение, че Бургаш участват в Шампионска лига. Той иска да играе. Той иска да играе, да. Какви са ви очакванията тая година от класирането? Случиха се някои промени, които се оказа, че не са чак толкова фатални. Визирам оттеглянето на господин Матеев, визирам заминаването на Мирослав Живков. Това как се прие от фенската маса? Не знам, аз мога да кажа как се прие лично от мене. А за всички останали, аз мисля, че нямаше драми. Драмите бяха в обществото. Не знам защо, аз не можах да разбера. Аз лично приех тези промени изключително позитивно. За мен промяната в треньора и това, че Петър Пенев е вече начало на клуба, за мен е изключително позитивно, защото Мирослав Живков имахме наистина добро развитие, но когато развитието е дълги години, има един период, в който според мен то, нали, спира или започва на едно място да се движи, докато един такъв млад треньор, който те първо ще се доказва, той е с изключително добри качества, изключително голям машкар, за мен е, нали, е абсолютно достоен и мисля, че доста неща ще покаже и ще се развие отбора напред. Да, може. Така че всяко ново нещо е за добро, аз съм абсолютно сигурна. Той излиза с много големи амбиции, да, което ще доведе големи позитиви. Иначе... Обществото имаш така, според мен, някакви недоразумения, че всъщност има големи промени. Аз бях задал един въпрос, всъщност къде са промените и отговор нямаше. Всъщност не можаха да ми отговорят. Реално, защото реално промени няма. Като цяло големи. Отбора, като го погледнеш, си е същия. Има един-двама, наистина, но това не означава, че има... Ядрото се също. Този, имате ли намерение вие като фенклуб да си създадете собствен сайт, който да е само ваш, или ще използвате тази затворена група, която тя затворена вътре има сигурно някъде около 1000 члена? Почти 1000, да. Що ни отворите, че може да стане... Ами да не влезе от някой друг отбор, някой друг фен. И какво лошо има в това? Не. Сайт не сме... Всъщност не имаше някаква идея преди 1-2 години. Отмина се. Но истината е, че в Фейсбук нещата се случват много бързо и много лесно. Да, много. Така, пък и за поддържането, тъй като аз така бях ангажирана с поддържането на сайта на клуба, който е нов. Uh-huh. Там изключително много време отнема качването на снимки, подаването на информация. Нали, тя трябва да бъде коректна, разбира се, да внимаваш да ни направиш някоя глупост. Всъщност доста голям ангажимент е. Така че през Facebook страница е изключително лесно. По-лесно. Няма смисъл. Да, и пари да се дават и достатъчно. Няма ли. Имате ли нови елементи сега, това, което го държиш в ръцете си? Какво е? Това всъщност е един подарък за теб. Специален от фен клуба. Така, това е новия ни шал, който всъщност има някаква сантименталност. Решихме от тази година да направим шала с... Кратка история. Да, с история.
в случая носител на Купа България 2015-2017. Много ценно, между другото. И шампион на България 2016. Като се радвам ви се много и ви пожелавам за бъдеще да сте все така начело на не само на фен групата, но да сте начало въобще на любителите на волейбола в Добрич, защото вие вършите много голяма работа в това отношение и всички ви го признават в интерес на истина.